Побойнат на пълнолетно момиче е имал в Пловдивския квартал Тракия на Учи 24. Според неофициална информация, около 4 момчета и 2 момичета са нападнали на пълнолетното момиче. Криминалният инцидент е станал в края на квартал Тракия в Пловдив. Нападнатото момиче си е стояло мирно на улицата и с нищо не е провокирала биячите си. Момчетата са приближили до потърпевшото момиче и започнали да я бутат след което е свалят на земята и започват да я ритат след което момичетата започват и да я обиждат. Непълнолетното момиче опитало да избяга от мястото, но била достигната отново от бесните момчета, и момичета отново била повалена на земята и изяла няколко ретника, след което отново започнали да я псуват. Репортер по темата Ангел Манзуров.